Здравейте, приятели! В настоящото видео ще ви покажа как да си смените огледалото, което е разтечено на вашето Volvo P2 в диапазона години 99-та за 80-ките и до 2009-10 за S60 и XC90. Проблема го виждате, това стъкло е разтечено. Това се случва най-често заради висока температура, жегата в автомобила, когато лятно време стои паркиран навънка. Обяснение относно подмяната на самото стъкло ще има в втора част на настоящото видео. Сега сме първа част, тя има за цел да покаже просто как да го демонтираме от автомобила и да ви дам насоки в последствие как да го монтирате. Смятам да не правя трета част. Започваме с най-лесното, не обръщайте внимание, съм си монтирал такова камера. Трябва да махнем това капачи с малка права отверка, или отгоре, или отдолу. В моя случай мен ще ми е по-лесно, просто е така. И имаме една пружинка, която придържа нашите кабелчета, ето тук горе, която, за съжаление, в кадър ще ми е доста трудно да ви го демонстрирам, но какво правя? Компресирам пружинката с отверката. Ето я и си я прибирам. Това е нашата пружинка, за която говорим. След малко по-детайлно ще покажа за нея. През този отвор бъркаме, за да натиснем заключващия пин на буксичката и по този начин да я освободим. Няма как по друг начин да натиснем този пин. От нас се иска през дупката да бръкнем, да натиснем и да бутнем напред и сме се освободили нашата букса. Следва махане на пластмасовата част. Това е просто едно капаче, което пада надолу. Тук имаме два болта, които са десятки, с малка трещотка десятка. Ако вашия автомобил е фейслифтов, тези два болта ще бъдат осмици. Развиваме си ги. И си ги пазим. Следва да махнем пластмасовата рамка, която е в голяма част от съществото си, тя е прозрачна. По средата тук имаме две щипки, които трябва да ги разкрачим настрани. И понеже в моя случай голяма част от останалите щипки са счупени, излиза доста лесно. Правил съм си в годините лампички и така нататък. Няма значение. Имаме два клипса, нещо като кукички, щипки, които в този си край трябва да ги освободим. И по цялата периферия имаме такива щипчици също. И остава да си махнем тези двете букси. В общи линии в това се съставлява основната част от монтажа. Торкс 30. Ако искаме това да си го оставим или да го отделим от същинското огледало, ще ни бъде доста по-удобно и по-лесно в последствие, когато го разглобяваме, за да си сменяме самото стъкло, което ще правим в следващата част на видеото. След малко ще ви покажа същата тази процедура, как се извършва на фейслифтов автомобил, понеже в момента се намираме в S80 2000 година, което е преди фейса, за да можете да придобиете представа. Там капака е една идея по-различен, но като цяло нищо съществено, кой знае колко по-различно няма, но този автомобил, който ще ви покажа, всъщност огледалото работи коректно и ще мога да ви демонстрирам бързо и лесно
нормалното поведение, как трябва да бъде, за да знаете след монтажа как да тествате, че всичко е наред. Благодаря. Продължаваме в нашия фейслифтов автомобил с демонстрация на поведението при работа коректна на нашето огледало. Отзад имаме сензор за осветеност, който следи Ambient Light, т.е. светлината около нас, а това отпред е друг сензор за осветеност, който следи кога наближаващия зад нас автомобил е на дълги или по някаква причина не свети. Най-лесният тест е през деня да закриете с ръка отвора, който е за задния сензор. След малко огледалото трябва да започне лека по лека плавно да потъмнява, понеже процеса бихме могли да го ускорим, ако пуснем допълнително с фенерче отпред с лъч светлина, но не е нужно. Виждате как започва лека по лека да потъмнява. Изисква малко време преди да застартира процеса. Не се шашкайте, това е нормално. В общи линии стигнахме до, може би, максималната затъмненост, без допълнително да осветяваме сензора отпред. В случая, за разлика от теста, който правя на свалено стъкло с батерийка, изсветляването ще бъде доста бързо, понеже електрониката го контролира. Махам си пръста, виждате колко бързо другото голово зад нас изгря. Какво е по-различно при този фейсов автомобил? Тук пак си имаме капаче, просто тази пластмасова конзолка отгоре изглежда една идея по-различно. Възможно е да имате и сензор за дъжд, но нищо кой знае колко по-различно няма от показаното преди малко в преди фейсовия автомобил като демонтаж. Аз така или иначе това огледало ще го демонтирам, за да го разглобя, независимо че е здраво, за да покажем каква е всъщност разликата вътре в стъклата на фейсов и на нефейсов автомобил. Сглобяването на обратно си е в общи линии както сме го разглобили, и това е в общи линии. Надявам се, че настоящото видео ще бъде полезно на някого. Гледайте втора част. Нека по-малко ремонти да имате необходимост да правите. Ако ви се налагат такива, то поне ги правете с удоволствие. И всичко най-добро!